Няколко признака, че си в процеса на изцеление и растеж, дори и да не ти изглежда така. Първи признак. Преди реагираше гневно и бурно, а сега си в спокойствие. Сега умееш да направиш пауза. Това е саморегулация. Вече не се обясняваш. Някой не те разбира. И какво от това? Продължаваш да следваш собствения си път и да губиш време празни обяснения към околните. Започнал си да казваш не без чувство на вина в гърдите ти. Това е граница и огромна крачка напред. Предпочиташ тишината пред драматизирането. Вече мирът със сигурност ти е по-ценен от хаоса. Често си мислиш, че си назад или не се движиш, но това е огромна крачка напред. Това, че не успяваш да видиш напредъка си, не означава, че той не е факт и не се случва. Изцелението и растежа понякога са изключително тих процес. Ако се припозна, си запази това видео и си го пусни за онези моменти, в които изпитваш съмнение и си мислиш, че стоиш на едно място. Запомни, ти се движиш постоянно. Аз съм Даниела от Нова Инсайт и за мен е удоволствие да правим така, че нещата да работят за теб заедно. Последвай ме за още готино и подобно съдържание. До нови срещи!